Добър ден на приятелите на Риби и Такъми. Намираме се на язовир Искър, където върви много хубав есенен риболов на Костур. Излизат риби отгоре от този язовир. Днес на изкуствени примамки като че нямаше толкова много апетит Костура да прави и затова предпочетахме да използваме една междинна комбинация между спинингов риболов и естествена стръв, а именно риболов на Костур с мъртва рибка. Много е резултатен и същевременно съвсем елементарен. Значи такъмите ми са следните. Пръчка Салмо Diamond Sapphire, макара на Екосума, основно влакно 0,18, като съм предпочел оранжевия цвят, за да имам видимост върху линията, повод 0,16,5 и кука номер 8, на която е закачена мъртвата риба. В случая това е малък умъртвен предварително щеплет, който ни служи за стръв. Повода е с дължина около 45 см и на основното влакно съм нанизал една оливетка с тегло, мисля, че 4 или 5 грама. Сега къде търсим Костура? Търсим го в тези места, които са с промени в релеф на дъното и най-вече на местата, където водата прави, където дъното прави тераси и има рязка смяна на дълбочината. В случая сме избрали това място, където тук пред нас е около 2 метра дълбочина и някъде на 10 метра навътре изведнъж имаме едно пропадане и отиваме на около 4 метра дълбочина и на този ръб се ловят костури. Сега ще опитаме да хванем риба. Значи, какво се състои метода на риболова с мъртва рибка? Единството е, че можем да я закачим много добре. Примерно ето тази кубинка се ме закачи през главата, така че да стои стабилно. Сега тя не може да бъде жива, след като е пробивам през главата, но ние ще придадем движения, които ще имитират жива рибка. Това е така наречения, тук местните го наричат риболов на леко дъно с предърпване. Значи, много е важно да знаем какво става от другата страна на линията и да умеем да опипваме дъното с уловната тевис. Значи аз от риболова тук и от замятанията, подаванията, излаженията на стръвта, успях да констатирам наличието на този ръб, за който ви казах тук на може би около 10 метра навътре, като изведнъж имаме рязък спад надолу. Но всичко това ние може да го усетим единствено, ако имаме така добър контакт с тежестта и с примамката. По техните движения на дъното ние разбираме какъв е релефа. И за целта аз лично използвам ето тази схема на водене, при която имам непрекъснат контакт с тежестта и с примамката. Тоест, при мен няма такова свободно влакно. Тежестта ми непрекъснато е на дъното и аз с леки предърпвания, ето това тук вече съм се качил на въпросния склон, който се получава и започвам да изкачвам примамката по него. Значи най-често днес ударите бяха в този диапазон.